И както хора, аз съм Витил. И както ви обещах, днес ще си играм Skywars. И на двата май никой няма да каже. И започваме. И да започнем. Трябва да им почна да правим. Много е опит. И казвам телепортна до мене. Това в разговора, но вие не ви чуете, защото нападни такива никога звук от компютъра. Той се декстопа и така. И това не го чувате. И ако цяло сега, как ще се съди? Така, Мега Джамп Майстър! И за... Тук нататък вече е лесно. Само трябва да избия всички легендарки. Така. Това ще ми трябва. Това... Охо. Това също много ще ми трябва. И това. Ого, оборудвахме се вече. Не е много опит, което е много яко. И тук искам много яко да го бутна. И тъй. Дай чувака на устините. Е там дали ще го цепна. Да. Мога да го цепа. Аре да излезем. Така, да имаш на другото дърво? Нито аз нямам. Не ми е дал. Сигурно са си чупили. Ето я запробвам. Да, чупили са. Ако си вземем. И защо не го дава? А, да. Ого, как се западна. Малко дръвце. Аре, малко бъди. Опа, така малко се прикрива, малко се... Така го кажа. О, искам да умре. Ама да умре как се трябва. Ренди. Гу-гу-гу-гу. Коста гори. Гу-гу-гу-гу. Да, да е. Come. Не мога да стърна. Fuck you. Аре, център. Това тук къде си изкопах. Fuck. Много яко филма. Нека играем още малко игрички. Остан пич. Нека джойнваме. Джойнахме. Другото не е важно. Привет. Опа. Нещо написах друга, макар. Нещо плей. Няма да го клипа. Аха. Това да играем двама. Опа, малко направихме нещо. Къде отиде монстранко? Някъде е. Така направим така. И някой реши да ме вълне. Ама няма. Той не се чува, тъй че. Ето го нашия приятел маймунчо. Сигурно се да казва. Искам плай. Точно знае. Jump boost! Yeah! Само да jump boost. Оп! Оп! Окей, почнем.
Да. Ще направя тази игра още една. Да не е твърде кратко. Това е последно. Това е много гадно. Това не се щупи дърво. Това е най-гадният. Не, това сега е най-гадният скок. Лезе! Успях. Така, звъни. What? Това писал звънял? Така малко, тук не звънат. Вече мога да продължим. Да. Така, дай тук сега да облечем някакви брони, за да оставим някакви тук без брони. Станах аз и някакъв друг. Дето не знам как е. Айде, чакам пак на Skywalker. Такой. Нека щупим дърво. Защото нямаме. Така. Бъд. Малко лазва така. Стабилно. Айде, ти чакам на Skywalker. Чакай, да. Ти чакам аз на други. Блин, така е. Не трябва, бе. И ми звънат в момента и се ме убият. Много тъжно. Аре, къде да мре? Окей, не. Как да мре? Не мога чак, нали? Къде е? Bien, anything. God. Motherfucker. Реперини. Няма реперини, как си моля. Тъпя скайп много ме дразни сега да ми звъни. И да, компютър и за толкова време не съм ще искам, просто не искам. Другия тип вече може би ще бъде. Сега не знам аз какво правя, просто все къде. И това ми звънят. И си малко се ядосам много. И ще направя една вие. Телевизия. Какво няма да слушам? Къде? Нашия път ще реши да прави нещо, което е гадно и не мога да оцеля стоя на едно място. Много умен тип. Майко, кой има тук? Протечен прика. Сега се изключи, ще смучи ме пребърках текстовете. Така. Ела. Ако го бях бутнал. Звънът ми сега ще умра. Бе, звънът ми ще умра. Майка ти. Така, извинявам се, че е малко това. Уй! Трябва да се оправя такова, не съм мръзен. Езе! Победих! Първата игра успешна. Така джойна. И това ще последната игра. И нека този път изключа скайпа. Защото ме дразни. Да. Така вече съм извън линия скайпа. Така. Нека изберем тук нещо. Не знам кое е, но аз съм вътре с Skywalker.
Пътите пистон. Даже почвам с един бит. Так. Опа. Май много задържа. Така, почваме. Така почваме играта на Сколяси. Ентизма на Сколяси. Аз не си почвате носна. Какво ще не? Ето ще взема него. Това. Така, друго мисля, че няма, но трябва да взема малко дърво, но не искам да рискам толкова. Три човека вътре. Бяхме там и почнахме. Дело, мастер. Той направи до никъде, отваря горе. Аз играл с един пит. Но лето направи много по-добър. Тъй. Взема тези десетки. Слагаме си това. Това взимаме, това. Още е полезно. Вземе това. What? Не, това. И да, тук ще приключи този епизод. Надявам се да ви харесал. Харесайте си и така. Виждаме.